За мен е удоволствие да ви представя Любомира. А сега... Здравей, Бое! Здравейте! Радвам се да те видя. Заповядай. Как си? Супер! Здравей, аз съм Любомира, Крис. приятно ми е. да те видя. Си. Любомира, Стоян, приятно ми е. Здравей, Марин, приятно ме. как сте? Добре, Вече по-добре. Градите не спират. Ами то тук е така. Любомир ми изглежда много добре, позитивен, енергичен човек. Сега ще видим как ще повдига настроението. Бое, кажи ми, какво е чувството да си пак в Шри-Ланка? Ох, знаеш, бях си казала, че повече няма да се върна тук, обаче ето, че никога не казвай никога. Ето ме, вълнувам се, леко съм притеснена, няма да ви лъжа. Но да, момчетата са много приветливи, много усмихнати, което е супер, понеже аз съм се доста притеснила. Буквално се едно ми е за първи път, не знам как се получава това. Би трябвало вече, като съм била един път, този път да ми е по-спокойно, пък то направо се треса. Но ще се успокоя. Така, ом, дзен, всичко.